Тодор Янчев поема Боте в Раца. Специалистът ще води тима от ФБ Лига. До треньор Христо Янев реши да напусне клуба. Тодор Янчев започва кариерата си в юношеските формации на Розова долина, преминава в отбора на нефтохимик, а по-късно подписва с ЦСК. Три шампион на България, носител на Купата на България и двукратен носител на Суперкупата на България. Играе за националния отбор. Участник в евротурнирите. Играла и за отбора на Славия. След прекратяване на футболната си кариера, Тодор Янчев започва работа като помощник тренер в ЦСК София. По-късно застава начало на школата на Царско село. Работи е като помощник тренер в штаба на Стойчо Младенов в казахстанския кайсър. Доскоро Янчев беше треньор на ЦСК 1948.